Здравейте на всички отново! Днес ще правим сравнение между най-новата Xterra и Xterra 305. Ще има заробени монети 1, 2 и 5 стотинки байтошово време на 5, 10, 15 и 20 см. Ще започнем с най-новата Xterra. Включваме апарата. Ще бъдем на парк 2 програма. Правим една скенсърга. Така. Правим земен баланс. Готово. Звука на 25, на 5 тона, рекавари 3. Даже може рекаварите го сложим на 2. Тази малко по-голяма дълбочина. В принцип даже мога да го сложа и на метал. Няма да е на парк 2, защото на метал е по-дълбок самия апарат. Една стотинка на 5 см, на 10, 15, той е на 20 см, една стотинка байтошо. 62, чува го много слабо. На ход може да се пропусне. Така, 2 стотинки на 5 см. Без проблеми, на 10, на 15, на 20. Човек винаги обръща леко на черно. 5 стотинки на 5, 10, 15, 15 и 20. Тук е 15-ката, тук е 10-ката. Има някакво желязо явно до самата такова, но ги чува на 20 см. Така, да минем към Xterra 305 с концентричната сонда. Така имаше моят приятел, който му служи да прави теста. Включваме апарата. Чувствителността слагаме на максимум. На 3 тона, може и на... може да пробваме на 99 тона. Така, смущенията не ги бутаме, апаратът е стабилен, трешхолът няма да ще го оставим на 0, звука на макс, така, земен баланс. Така, населяме най-добре. Да видим се. Даже може да намаля малко звука. Много пищи. Пускам го на амета. На 5 см без проблеми. На 10. Вече ги чувам като черно. На 15 и на 20 няма смисъл да продължавам. Така, на 5 см, 2 стотинки. Това на 10 см ги обръща. На 15 директно ги дава на черно. Така, чика сложи газ другата Xterra. 5 стотинки на 5 см. Чува ги. На 10 ги чува 5 стотинки. И на 15 ги чува. 20 няма никой. Това е старата Xterra, един от първите модели на малата Xterra. Изключваме апарата. Не мога да се очаква да е по-добър от него, но все пак един вид сравнение. Стария апарат срещу най-новия. Благодаря за гледането.